Трябваше да съм тук и миналата година, но имах щастието да имам бъбречна криза, което ми даде някакси правото да разкажа на много хора каква би ми била тезата днес. И всеки път, когато обяснявам моята лекция на тема рационалните причини да останеш в България, всеки път някой казва, ти си луд бе, брат. Това са тъпоти, това е невъзможно. И тъй като някакси невъзможното винаги ме е привличало много повече, отколкото просто трудното, реших година по-късно да запазя структурата и тезата и малко да обогатя просто от примерите. Това, което, за да някакси да си кажем рационалните причини да останем в България, са тези и тези, според мен трябва да почнем от обратното. Трябва да почнем от кои са рационалните причини тежко да не останем в тая държава. И ще започна от нещо, което смятам, че всички ще се съгласите. Тук нищо не е подредено. И дами и господа, най-светлия, най-искрящия пример на хората, които са най-чисти в една държава, това би трябвало да бъдат хората от църквата. Вижте как изглеждат брадите на нашите свещеници. Тук от най-високия ранг нищо не е подредено. И не става въпрос за просто сравнение с о, да, католиците са много избръснати и са много подредени, има тук едно беличко и такова. Руските православни свещеници също са много изрядни. Нашите тежко не са. Представете си какво става надолу. Та да, надявам се, че всички ще се съгласите, че тук просто нищо не е подредено. Нещо друго, което много ме притеснява и което за много хора е фактор, че в България реално няма от кого да се учиш. Няма вопиющи доаени, няма приемственост. Няма аз съм пробвал нещо, провалил съм се, пък следващия ще се научи от моите провали и ще прави собствени, но ще изгради повече. И за доказателство, това е Максим Бехар. Не искам да влизам в дискусия дали той е много добър в, по принцип пиара, в собствения си пиар и така нататък. Но за съжаление, в сферата на пиара той е, може би, единственият така наречен доаен. Когато има само един, няма конкуренция, съответно е много трудно. Не може да има само един човек, от който да се учиш. Не може да има само един правилен път. Безумно е. След което минаваме на това, че в България, би го казал с по-цветущи думи, но в България е ужасно. Много е унило, много е сиво, и много е трудно, и много е навсякъде е така, и е ад. Обикаляхме с агенцията, докато правихме кампанията на Меглена Кунева за президент. Обикаляхме и бяхме на ето това място. Това е в Бобов дол. Това е гаража на човека, който поддържа общината. Ето това е туалетната в общината. Срещу кмета на Бобов дол. А това е една от най-тъжните гледки, които съм виждал напоследък. Това е пак в Бобов дол, 20 метра наляво. Не знам дали можете да го прочетете. Хай-тек джаджата ще ми помогне. Тук пише Бюро по труда. И за мен тази снимка е метафора за всичко, което е наоколо. Тежко не вярваме на Европейския съюз, че ще ни помогне с нещо и гордо сме развяли флага му в дъното на някакъв забравен от Бога коридор. Мислите ли, че някой си представя, че това бюро по труда ще му помогне? Като влезе в тая сграда. Та ако си представим цялото отгоре до долу трите неща, които ви казах, трите причини, които според мен са големи, не знам дали ще има човек в тази зала, който няма да се съгласи с мен. Това са рационални причини моментално да избягаме. Като замислете се тези причини, като ги четем, се си казваме, абе, там не е така. Там е друго бе, там някакви хора са много организирани, те като напишат в някакъв еди какъв си Фейсбук и всички се организират и отиват. И там вършат някакви неща, и там еди какви си магазини се отварят, които тук ги няма. И цялата работа е да си повтаряме, те там правят, те там, те там, те там, а аз не съм там.
Аз съм тоя мухлю, който е останал тук. Реално, аз не съм взел позиция да направя нещо. Искам да ви помоля да вплените цялото въображение, което имате, и да пробвате да намерите разлики между тези две становища. Според мен те са номинално равни. Единственото, което ги разделя, е, че във второто някой е взел позиция. Някой е казал, не само не съм там, тук съм. И ако се върнем на същите тези причини, просто четени наобратно, само защото някой е взел позиция, дайте да видим какво ще се получи. В България, току-що доказахме, или поне казахме, не сме го доказали, но въпреки, че се опитвам, не е емпирично, в България е ад. Тук е много сиво и е много тегаво. Така е. Обаче в България, понеже тегаво и сиво, една спирка да направиш и всички говорят за тебе. Което е чудесно. Това е сериозен труд и браво на момчета. Една книга да издадеш и си голямата работа. Една. И пак казвам, книгата е чудесна. Но в онзи свят там трябва да издадеш 16 книги. Тук правиш едно място за срещи, което си заслужава и пак си е бати пича. И браво, това място е изключително. Но то не е плод на 32 години ресърч, каквито биха ти трябвали еди къде си. Едно кисело мляко да направиш като хората и си браво. Или за да вкараме малко момента на Inception, една конференция да направиш като хората и пак си голямата работа. С други думи, когато всичко е много унило и сиво, много лесно се открояваш. В България няма приемственост, няма доеяни. Така е. Но това, което това ни позволява да направим, е да прескочим поколение. Това е картата на ултра-хай-тек най-големите оптични връзки в България. За разлика от магистралите, тук наистина ги има. И България, мисля, че беше 7 или 8 държава в света по скорост на интернет. Всички знаем как се теглят филми за 3 минути. И освен, че това говори нещо за как се справяме с пиратството, това говори и за колко успяваме да си говорим един с друг малко или много. Затова, че чисто технически, защото сме прескочили поколение, сме отишли крачка не е ми 6 напред. Тада, кога няма приемственост, няма от кой да се учиш, но по този начин можеш да прескочиш няколко еволюционни етапа. И ако се приземиш, а не се убиеш по стълбите, като ги прескачаш, е чудесно. В България нищо не е подредено. Всичко е тежък хаос. Обаче, когато е хаос, изведнъж се оказва, че можеш да импровизираш в него. Че можеш да експериментираш. Това тук са двама души, които, с които имах радостта и честа да обикалям България, да правим, пак казвам, тази кампания на Меглена Кунева. Васко, един от тях е тук, Минов, този плешивия, е в Лондон. Тия двама души и ние другите трима, които обикаляхме, правихме кампанията на един от големите кандидат-президенти. Ние сме идиоти на по 30, на по 25 някой. Няма място, където ще ти дадат да ходиш да се снимаш каквото си искаш, да ходиш да си го монтираш както искаш и да кажеш аз вярвам в това и затова трябва да го пуснем и те ти кажат пускаме. Представете ли си щаб в Англия на кандидат за премиер там, не точно за премиер, който да казва, ми да, момчета, дайте да видим какво ще стане. Там има структура от 729 души, всеки с титлата директор. Тада, тук е хаос, но понеже е хаос, можеш да експериментираш. Или да импровизираш.
Та, би трябвало тази, то не е таблица, графика или каквото и да е, да е малко или много равна от ляво и от дясно. Да, не съм там е също като тук съм, но тук съм е позиция, е заемане на място и когато го заемеш, изведнъж обръщаш обстоятелствата в твоя полза. В този смисъл, рационалните причини да си тръгнем от България са рационалните причини да останем. И всяка една причина, за която се сетите, ако заемем позиция, можем да я превърнем в обратното. И според мен това важи не само за напускане от България, а за изобщо да се справиш с нещо. Позицията е единственото, което ни крепи. Благодаря.